Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от зала Конгресна дворец на културата и спорта във Варна, където след броени минути ще започне и първата среща от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал между първенеца на България Варна Сити и шампиона на Израел Макаби Нахалат. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес ще бъде една от емблемите на футзала от нас, Емил Минчев. Казвам добре дошъл на нашия коментаторски клуб. Господин Минчев, знаем, че групата ни е от три отбора преди започне двобоя. Освен тези два и грузинския Джорджианс, по-добри ли са шансовете за нашия първенец, за това, че сме по-малка група? Добър вечер. По принцип да, по принцип са по-добри шансовете. Трябва да наблегнем на този матч, който е доста важен, най-важният за мен. Мисля, че имаме шанс да преодолеем групата. Така, около 300 зрители виждам аз за Дворец на културата и спорта във Варна. Сред тях е и министър на младежта и спорта Красен Кралев, който също е, бих казал, един от основните хора, които помагат за да продължава да се развива този спорт у нас, макар и не в най-европейския му вид. Тук само при няколко месеца отново в ефира на B1B Action TV имахме възможност да им предадем квалификациите, с които селекционираемо Минчев успя да се представи достойно, съвсем малко не им стигна да пресмина следващия кръг. Добре, ще различавате двата съперника, нашия първенец Варна Сити и цял бял спортен екип, израелците от Макаби Нахалат в жълто и синьо. Ето и кои започват за нашия шампион. На вратата с номер 20 Разван Влад Катинян. С 10 Даниел Димов, 19 играещия менеджер Благовест Марев, 7 много опитният негов брат Бойчо Марев и 9 6 номер Димитър Петев. Резерви са Георги Герасимов, 11, Илян Илиев с номер 10, 8 Марко Костич, 16 Тамаш Космоди, номер 15 Петър Петров, 13 Петър Радев, 14 Джол Цабо, 17 Ласло Зокс и 9 Влад Разван Ципао. Начало на тази битка за израелския тим с на вратата Шломи Маул с номер 1, 2 Иван Дедунев, 14 Адам Коен, 20 Алекс Тунис и номер 10 Шахар Леви. Съди на тази среща са Мартин Кастер от Дания и 9 Бери от Ирландия, делегат на Европейската централа Борис Дориан от Хърватия. Първи удар сега към нашата врата. Господин Минчев, по-предпазливо ли според вас трябва да започнем или да ги грабваме още от самото начало? Нормално е да видим какво могат и момчета. Наистина по-предпазливо, но мисля, че има време и да ги грабнем. Футзала е бърза игра, постоянно се менят нещата. Ще погледаме малко и ще решим кое е най-правилното, кое може да бъде най-правилното. Така, виждам, че в нашия стартов състав са двамата най-опитни играчи, братята Мареви, на по 35, дори Бойчо вече към 40-те. Това плюс ли е за нашия отбор, че имаме толкова опитни играчи? Плюс е, че имаме братята Мареви. Наистина те доста години са в футзала и се представят добре. Лошото е, че нямаме подрастващи, които да ги заменят. Тоест не идва достойна смяна. А сега първа опасност пред нашата врата бе преодолян на вратаря Катинян. Тук е момента да съобщя, че в последната седмица ръководството на Варна Сити направи всичко възможно и привлече петима класни румънци. Един от тях е на терена в момента, вратаря Катинян. Останалите са Космоди, Сабо Зокс, Ципао и опитният сърбин Марко Костич, който също използва във вашата селекция. Да, добър футболист е Марко Костич. Възпитан, всеотдаен. Може да помогне много. Така, надяваме се, поне според плановете, може би аз така го виждах. Най-добре беше в този първи ден на този предварителен кръг на Шампионската лига да се срещнат израелския и грузинския отбор, да може да добием представа от двата отбора, но не винаги както искаме така се получава. Каквото Господ е решил, жребия, такъв кола направи. Така, вече втора минута от началото на тази първа среща от Шампионската лига по футзал, предварителен кръг, Дворец на културата и спорта във Варна, която наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Макаби Нахалат в жълто и синьо срещу първенец на България Варна Сити. За сега нулево равенство. Има достатъчно време за шампиона на България да, би казал, един гол ранен може така да поотвори играта. 100% един ранен гол ще обърне цялата игра и цялата постройка на нещата. Но дай Боже, да е в наша полза. Да, това надяваме се да е във вратата на
израелския тим. Виждам, че и съперника не започва, кой знае колко агресивно. Страхлив е малко съперника, наистина. Ямо и те, доколкото разбрах от нашия щаб и спортният директор Бойко Косев и играещия менеджер Благовест Мария се наблюдавали доста срещи на израелския тим. Надявам се да си ги разучили добре. Предполагам също и те са наразузнали. Но макар че с тия румънци доста как може да ги пообъркаме. Няма какво да разузнаят. Ние сме почти нов отбор. Това, което са били преди Варнесът и с тия новите хора. Така виждам, че се увеличава зрителите. Надявам се още. Днес е пак е работен ден. Утре е по програма да ви кажа, че Варна Сити ще почива. Също в 19 часа ще ви предадем сблъсъка между Джорджианс от Грузия и Макаби на Калат. А в събота, надявам се, 19 часа така да бъде като финал сблъсъка между българския първенец и грузинския тим. Още е твърде рано за прогнози. Според вас може ли да се получи въртележка, макар и в тази малка група от три отбора? Аз така мисля, че ще стане. Мисля, че ще е въртележка. Сега виждаме, че и Марко Костич вече е на терена с номер 8. Появиха се и част от румънците. Тамаш Космоди с номер 16. Капитана Даниел Димов в игра и още един румънец Золт Сабо с номер 14. Както се оказа, вече трета минута от началото на двубоя е предпазливо. Двата отбора знаят каква е цената за продължаване напред. По регламент пропуснах да ви кажа. Сега внимание, опасна атака и за съжаление 1-0 за румънския отбор. Иван Дедонев с номер 2 бележи в тази трета минута. За израелския отбор. За израелския отбор, да. Много румънци за това. Сега този гол може ли да ни повлияе, да ни пообърка играта? Мисля, че сега трябва да бъдем вече по-смели. Защото наистина играем доста плахо до момента. Ами пожелахме си ранен гол, имаме го, само че в грешната врата. Достатъчно време има. А, тук нещата бързо се променят. Въпрос е така да има треньорския щаб и играчите варианти в игра да коригират ситуацията. Ами, този щаб с това ръководство доста дълго време работят заедно и мисля, че са оттренирали доста неща. Мисля, че могат да изненадат всеки един отбор. Имат добри, да не казвам, най-добрите знания имат в България от всички, които се занимават с футзал. Така че надявам се, че се получи нещо по-добро. Така се надявам и новите румънски попълнения, които са привлечени, вече наистина да са се посработили. От една седмица тренират с останалата част от Варна Сити, макар и много кратко време. Много кратко, никак. Но никак. Все пак мисля, че са класни играчи и ще могат да помогнат. Сега тук малко по-свободна игра пусне. Рефер е възможно сега излиза обаче Шломи Малул и успя да пресече тук нашата контра. Тук все още са единични смените на квалификациите през месец януари и февруари, които наблюдавахте тук в двореца. Така особено естонския отбор правеше пълни смени по четворки. Значи много малко отбори за времето, което съм се занимавал с футзал, съм гледал, много малко отбори могат да бъдат като естонците, като физическа подготовка. Те бяха просто като роботи. Без значение кои влизат, кои са те бяха. Много добър тайминг и равностойни четворки бяха. Да. Е, явно няма да стигне до този етап, но мисля, че единични да се смените. Въпрос е сега нарушението срещу Золт Сабо от Сърено бе своевременно. Аз не виждам, а те вече по един фаул имат или по едно нарушение. Да, по едно нарушение. Тук сега Марко Костич много технично с тяло успява да се освободи, но бе блокиран. Добро подсигуряване в състава на Макаби на Халат. Виждам, че и техният наставник Хен Левин Крон така доста внимателно следи
реагира много бързо на всяка промяна в нашия състав и веднага пуска играчи, според него, които ще са най-подходящи. Сега още един от румънците, Тамаш Космоди. Преди малко игра с топката. Виждаме, че е влязал и Влад Разван Ципао с номер 9. На него ще се разчита. Ето сега той е с топката. Задържа. Тук сгреши обаче Сабо. Сирийски сигнал. 5 минути от началото на тази среща. За съжаление, Макаби на халат все още бори с 1-0 срещу нашия шампион Варна Сити. Виждаме, че са спокойни в нашия лагер. Няма някакво притеснение. А, той матчът е първо започва. 5 минути нещо. Все пак е колкото по-бързо изравним, толкова по-добре. Спор няма, но... Трудно ще ни позволят така бързо, като гледам как е разиграва. Те са доста... Мисля, че са доста сигурни в себе си. Така е, особено голмайстора номер 2, много здрав физически. Да, да. Доста така непреизвикани грешки в нашия лагер. Това е защото не са били много време заедно тия хора. Нашите и това е. Това по принцип е проблема в целия български футзал. Не се тренира цяла седмица, от време на време. На аматьорски начала, да. Много аматьорски. Което, за съжаление, води до такива неща. Тоест, можем да кажем, че привличането на тези 5-6 нови играчи е нощ с две остриета. Първо, че няма да знаят съперника, но пък второ, те няма да са сработени. Има го. То се вижда. Виждаме, че се получават такива грешчици, които не са приятни. Да се надяваме, че с течение на матча така ще се... Но действителността е така в България. Каквото и да правим, браво на тия момчета, ръководството на Варна Сити, че са отишли, намерили, стигнали до хора, които са съгласили да играят. Това също е добро нещо, са направили. Тъй като нямаме при нас, нормално е да потърсим другаде. Да, и понеже румънците са доста преди нас в футзала, нормално пък е развено. Много вече. Много години са преди нас. То не е само в футзала, много спортове са преди нас. Но... И растат много. Това, че работят явно по правилния път. И се развиват с много бързи темпове, докато ние са доста по-бавнички. А пък знаем, че българин е разбирал от всичко и искаме винаги да е първи. Не, българин разбира от футбол. Всички разбират от футбол. Футбол, да. Абе, от волейбол взеха да разбират всички, тъй като в тази зала само преди 2-3 седмици България загуби, може би, най-важният зимач от Бразилия, олимпийската квалификация. Бяхме много близо, но... Да, неприятно, очудващо. Неприятно, очудващо, но не е срамно да загубиш от Бразилия. Абсолютно, олимпийският шампион. Залата бе препълнена над 5000 души. Сега не може да се надяваме. Сега удар на Благовест Марев. Добра намеса на вратаря Шломи Малул. Тази седма минута. Все пак мисля, че малко колективни спортове в страната могат да се похвалят, че играят Шампионска лига, макар и предварителен кръг. Разбира се. Това е най-хубавото нещо. Много добро изпълнение сега от въздуха на Бойчо Марев. Виждаме, че българската четворка, като е на терена, се получават по-добре нещата. И повече време се играли заедно, сега обаче опасност и рикошет, късмет за Варна Сити. Топката като по чудо не влезе за втори път във вратата. Опита удар тук, номер 18. Естат там и шансът бе на страната на Варна Сити. Справихме се сега. Така, виждам и тук част от агитката и на Черноморе, надявам се и от тази на Спартак. Призоваха всички изобщо спортове в морската столица да подкрепят Варна Сити.
Сега грубо нарушение на Димитър Петев. И може би ще получи жълт картон. Да, нарушенията са вече 3-2 в ущърп на Варна Сити. Да видим сега от тази позиция, възможно ли е да има пряк обстрел или заучено положение ще изпадат от израелците? Ама за мен пряк обстрел е обречен. Изглежда, че нашия вратар румънски е доста добре, но знае ли човек, всичко може да стане. Мисля, че ще е нещо заучено. Не изненадаха те отново гол майсторът Иван Дедонев. Много силно и много неточно за наша радост. 8 минути вече от началото на тази среща. Сега възможност. Опита се технично и може би получи контузия. Благовест Марев бе пресрещнат доста така грубичко от вратаря Малу. В тази ситуация правилно ли го изигра Боги Марев или опита се да го прехвърли? Това е един вариант. Другият е да спре долу, да лъжи. Но... Така, ето сега повторение на ситуацията. Така е решил, да, така е решил. Доста грубо така подложка видях от страна на Шлоймо. Картон задължителен това на врата. Така, по три са вече нарушенията. Виждате на вашите екрани. Министър на младежта и спорта Красен Кралев и до него кметът на Варна Иван Портних. Така наистина впечатляващо присъствие от ръководните среди. Надявам се да донесат късмет. Министърът бе тук и на волейболната квалификация подкрепяше националите. Ето сега аплодисменти. Едно хубаво нещо от публиката. Най-хубавото нещо. Да, наистина, той лесно се подкрепя, когато водиш в резултата, по-трудно е, когато губиш да получиш сега разбъркване там възможност и успяха да изчистят тук и израелците напред. Ами виждаме, че и те не са много добре в дефензивен план. Имат пропуските и че трябва да се възползваме. Сега грешка. По-спокойно играят отбора на Макаби. Разиграват. Те няма и за къде да бързат. Включено. Макар и крехка преднина. Удар сега на Петев, макар и след сирийския сигнал. Двойна смяна в състава на съперника. Номер 12. Доро Садон виждаме за първи път. Мисля, че на този матч стигне това по време дълга дуспа. Да, вече 4-3 са нарушенията. Интересно пък на квалификациите. Само един път мисля, че видяхме за колко матча се измъкваха и двата отбора. Пети. Благовест, да. Пето нарушение за Варна Сити. Виждам, че така доволни са в лагера на израелския отбор. Нещо не е доволен, обаче вратаря Шломи Малу. Имаше някакви претенции. Отново номер 2, като го видя голмайстора на Макаби, леки притесненията и чудо не стига, че има много сериозен удар. Тук е наистина несериозно, ако стреля от тази... Но той се пробва от всяка дистанция. Рикошет продължава атаката на Макаби. Девета минута от началото на тази среща. Възможност сега за нашите да комбинират. Добра намеса на румънския страж на Варна Сити. Катинян излезе, следи играта явно. И отново Марко Костич. Дали пък той няма да е жокера? Както каза, много добър, опитен играч. И дисциплиниран най-вече. И техничен. Да, Марко е сериозно момче. Наистина има и самочувствие. И е добър футболист. Въпросът е да му се удари да попадне в добра ситуация за
Сега технично изпълнение, имаше препречването. Обаче не. Как ще коментират тази ситуация? Мисля, че в обратна посока би трябвало да бъде фала. За мен грешка на съдията. Първо имаш фал срещу нас и не отсъди в следващия момент. Да, именно за това оспорваха. Няма защо да оспорват, то вече свършено. И крайна сметка дългата дуспа вече е факт, така че знаете във футзала, след извършването на 5 нарушения ударено отбор в рамките на едно полувреме, се стига до така наречената дълга дуспа и отново с номер 2 явно това е топ реализаторът на израелския Макаби на Халат Иван Дедонев. Ще опита силата на своя удар, надяваме се обаче пък Разман Владкатинян да се справи. Персонален двубой, Дедонев срещу Катинян. Сигнал. И градата ни помага в този случай. Късмет за Варна Сити. Случай е късмет. Казва за едно полувреме. Не за едно, за половин. За половин полувреме. Което не е добър атестат. Това значи, че това, което говорихме преди, нашия състав, който е българския, наистина са по-опитни футболисти, но вече на години, които са специално нашите, по-бавни и оттам се получават и тия фалове. Да, закъсняват с покриването на някои. Макаби се играят. Така, мисля, че някакво спокойствие, без напрежение, упростено, не блестят с нищо. Сега виждаме каква висока преса обаче, къде пресират нашата половина още. Не пресират, но... Успяхме така да... Готови са тези, са нещо по-бързо. Сега отново доста по-свободна игра, възможност за Макаби, добра игра на Катинян. Много груб фаул тук, много грубо нарушение на номер 12. Доро Садон. Жълт картон. Веднага, разбира се, бе заменен. Четвърто нарушение за Макаби. Има достатъчно време да стигнем и ние до... Няколко дуспи да се видят дълги. Леко се поизнерва играта. Сега... Надявам се да се успокоят, тъй като нервите са лош съветник. Трябва много спокойно и хладнокръвно нашите момчета да... Номер 16, сега имаше възможност за стрелба. Космоди. Успяхме и възможност сега за Макаби. По диагонал отлично и отлична намеса. Футболистът на Макаби влезе във вратата, но топката не. За наш късмет Катинян отново показва класа. Така че можем да сме доволни, че резултатът до момента е само 0 на 1, тъй като освен гола и градата, две чисти положения пропиляха израелците. Много са ми интересни израелците. С някакви сякаш нескопосвени действия пипат топката, такива едни рабати, обаче... но се получава. Да. Това е защото правилно се движат, правилно застават. Това се получават нещата при тях. Ами вече навлизаме в 11-та минута на тази първа среща от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал. Шампион на България Варна Сити губи за сега с 0 на 1 от първенеца на Израел Макаби на Халат. Припомня, че в тази група е още и грузинският Джорджианс, също сериозен отбор. По регламент само първия продължава. Следващия основен кръг, който ще се проведе в средата на месец октомври в Швеция. Но, да не мислим още за там. Има доста хляб да изядем до този край на този двобой и за другия евентуално. На два пъти забелявахме така доста свободна игра, пускат съдиите. Това нормално ли? Като... Имаше нарушения, може би трябваше да бъдат оценени. Правилата станаха такива, че дадоха малко по-здрава игра, по-свободна. Тук също на номер 2 имаше едно влизане здраво, когато стана атаката, контратаката. И видяхте, че не дава нищо съдията. Отново опасен удар
По този път шутът бе на Адам Коен. Катинян отново бе на място. Сега ново нарушение. Това бе пето нарушение за Макави на Калат. А виждаме, че доктор Ташев отново спринтира към мястото на... Ами да, в гръб бе нарушението. Точно пред погледа на съдията. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Все пак да видим и кой е на терена. Но независимо кой е да... Да продължи да... Се налага принудителна смяна. Мисля, че проблема е в гърдите. Да е паднал на гърди ли? Не, мисля, без блъска доста здраво гърба и с номер 14. Това е едно от новите попълнения. Золт Левент Сабо. Мисля, че няма нищо сериозно. Нищо. Продължим да разчитаме на него. Много стабилни на меси. Дано да не го уроча, съм развод Влад Катинян. Румънски вратар. Не, че нашия Илян Илиев. Ето виждате част от публиката. Надявам се малко по-активно да подкрепя шампиона на България. Отново Боги Марев. Ласло Зокс с номер 17. Другия румънец Влад Ципао. И Тамаш Космоди. Трима румънци от новите попълнения. Аз не знам, да нодят се от един отбор, но мисля, че не са събрани се от... И аз не съм сигурен. Сега виждам, че в залата влиза и главата на фамилията Мареви. Тодор Марев, друга легенда на футболния Черно море. Ако съм пропуснал, двата отбора, да ви кажа, бяха изведени от талантливи деца от Академията Марев Старс, което се грижи да има попълнение, но както каза и Еминчев, жалкото е, че няма достойна смяна и за да разчитаме на такива опитни играчи, които винаги могат да помогнат с опита си, но не да бъдат основна сила. Сега се поизнерви капитана на Макаби, Рас Цур. Дванайста минута вече изтича. Грешка сега на Боги Маре. Бързо си я поправи. Възможност макар и по диагонала за... Не може да се разбере дали искаше да стреля или да подава. Ласло Зокс. Бавно тече време. Това значи, че няма бърза игра. Наистина има положение. Аз мисля, че ако нашия отбор дигне малко темпото... Сега отишна атака, възможност за простреляне центриране, но опитен е вратаря на Израел, Шломи Малу и пресече простреляне центриране. Сега добра игра с тяло на Зокс. Тръгва Боги Марев напред. Винаги ми е било интересно, като почна да пита играча, съдята откъде точно трябва да изпълни се нещо, какво не, дали има някакво значение 5 или 10 см напред или назад, но това са такива номерца, които се използват. Има ги. Сега дори и Катиня вече излезе на центъра. Не му издържаха мере. Еми. Очакваме се още тази, както и ти каза, мълненосна контра, с която да изненадаме румънците, тъй като явно, че с постепенно нападение трудно ще се получи. Много трудно. Да. Така грешка да стане и такива неща рекошити. И аз съм доволен и на автогол да си отбележат Макаби, но... Всички сме доволни, наистина. Нашия отбор трябва да върви напред. Една така, бих казал, твърде е далеко още, но нелепа загуба на старта доста ще утежни положението. И трябва да решитаме, както и ти каза, на въртележка.
Все пак се надявам, че няма да стигна до там и нашите момчета ще сега опит за технична игра. Аплодисменти и Петев бе този, който... накара публиката да аплодира. И малко повече от 6 минути до края на това първо полувреме. Все още 0 на 1. Тоест 1 на 0 за Макаби, тъй като те са символични домакини в тази първа среща предварително кръг на Шампионска лига по футзал. Ето отново така се събуди публиката. Трябва по-често да подкрепя. Надявам се някои от тях да са били и по време на волейбол, тук да се сетят как подкрепяха нашите национали срещу Бразилия. Но... а тя се посъбра публиката. Да, да, вече над 500 зрители виждам. Надявам се утре едва ли, тъй като не играе българския първенец, но в събота от 19 часа тези, които не могат да присъстват, разбира се, в ефира на B1B Action TV, могат да наблюдават на живо, но които могат да подкрепят Варна Сити, битката им за класиране на основния кръг. Марко Костич сега е забит напреде. Бойчо Марев с номер 7, Петев и капитана Дани Димов и цяло българска четворка тук. Както и ти спомена, тя обикновено като са на терена, създават най-опасните ситуации. Познават се, играли се, това е... това е най-важно. Петев сбърка и виждам, че пък и изрел се така. На принципа, чистотата е здраве, въобще на посоки и чистика. Чудващо спокойно. Нарушение сега до страничната линия срещу Марко Костич. Дуспа. Това е 6-то, да, дълга дуспа. Еми време беше и ни да се възползваме сега. Марко Костич се изправи, да, мисля, че. Изиграна перфектно от Марко Костич. Еми, опита си е опит. Поискана дуспа и спечелена. Да видим кой ще изпълни с номер 9. Влад Радван Ципало. По предварителна информация, надявам се да е от топ реализаторите. 15-та минута, отлична възможност за Варна Сити да изравни резултата. Играе по нервите там, Шломалу, вратаря на Макаби. Тега доста ниси чека, така че вече има някакво значение. Има място откъде да мине топ. Точно това има предвид. Засилва се доста Влад Радван Ципало. Подкрепа от публиката, да видим сега. И отлична намеса Шломи Малу. Според теб грешка на нападателя или добра намеса на вратаря? Не мога да кажа нищо, просто за мен е слабо изпълнение. Да, пропуснахме златен шанс. Все пак продължава топката да е в наше владение. Сега ето отново удар на Влад Ципало и разминахме се с гола и тук. Прекъсване, виждам, че взима. Тайм аут, Хен Левинкрон. Къде са резервите, господин Минчев, нашия отбор? И има ли такива? Резерви български няма. Като гледам. Румънските са доста, но не показват, не показват нищо по-добро от това, което ние имаме. Но нека да видим, всичко е възможно. Ето сега ви забелязваме отличната намеса на Катинян, някои от най-интересните моменти от и грубия фаул, вече видяхме. Тук ето отново една грешка, как може да доведе до опасна атака за израелския тим и прекрасна намеса на Катинян тук. Можеше най-спокойно да стане 2 на 0. Да. Като стреляте от всяка една позиция, нашите удари като че ли по-рядко. Е, не имахме града. Да. Току-що. Да, градата след... о, може би тази дълга доспа трябваше да бъде реализирана. Това ще бъде най-реалното нещо. Ето сега гледаме повторението.
Ами в обсега на вратаря бе, определено. Не, тя е слабо изпълнена. Ето сега и бомбата отново на Ципао. Нямаше какво да направи вратаря, но мал шанс. Сега обаче опасност отново Катинян. Не пребиваеме днес. С номер 9 излезе срещу него Маор Вадит. Този румънец трябва да го направим българин. Да. Да вземе участие в националния отбор на България. Ими, там вече... Мисля, че напуснал чертанията на терена, да. Ами до момента ни е най-силният играч, със сигурност, Катинян. Най-силният на терена. Да. Пет минути до края на това първо полувреме. Хубаво би било да изравним резултата и психологически нова грешка обаче сега. На Ципало, който е длъжник. Ето виждате как от прекрасна адмирация за Израел. Много добра атака и красиво изпълнение. Номер 9, Маур Вадит. От нищо нещо. Точно от нищо нещо. Изведе отлично Адам Коен, който от близка дистанция простреля Катиня. Нямаше какво да направи тук. Под градата 0 на 2 и вече мисля, че задачата се усложнява. Шансове има, разбира се, но трябва да променим начина на игра. Най-вероятно това ще стане така, като има повече време на почивката, но тогава е хубаво да върнем поне едно попадение. Дай Боже. Дай Боже, че... Както и ти каза, наистина от нищото, без ситуация да имат. Да. Но пък тук адмирации за Маур Вадит с номер 9. С едно докосване, как видя веднага своя съотборник и... Не знам защо така се бавя с тези обсъждания. Товара си ти! И нов шанс. Както и ти предречи, може да видим още няколко. Я да видим сега кой е капитанът. Даниел Димов. Да видим дали ще изпълни по-капитански. И мисля, че е време вече. Дани Димов срещу Шломи Маул. Но, за съжаление, и този път топката минава в страни от вратата. Не знам напрежение или какво е. Втора дълга дуспа пропускаме. И тук вече може да съдим само на себе си. Доста ниско посъна играта на израелския състезател. Интересни минути ще са до края 4. Доста така елементарно изпълнение. Подем в нашите редици да видим. Чака сега Даниел Димов да бъде извършена смената. Марко Костич отново в игра. Заедно с Бойчо Марев. Отлична комбинация тук. Възможност сега за удар и в тялото на номер 14 Адам Коен. Мисля, че нямаше какво да направи тук вратаря, но шанс за Макаби и Благовест Марев. Сега играещия менеджер на нашия отбор. Взима правото си на прекъсване. 3 минути и 20 секунди. Може ли да повлияе тази пропусната втора дълга дуспа? Как да погледнеш? Значи той трите дуспи се пропускате дългите. За съжаление, нали, това можеше да обърне малко нещата в наша полза, да дигне духа на момчетата, но не се получава. Аз още един път казвам, учуден съм на тази упростена, спокойна игра на израелците и от нищо да става нещо при тях. Наистина така се получи втория гол.
Имаха много положения, имаха и две-три хубави неща, които бяха от играли, но виждате сам, че много спокойно гледа, много спокойно гледа. Ето паса и сега отличното изпълнение от въздуха. Наистина отлична комбинация на Макаби. Сега обаче да се връщаме на терена, тъй като е подновена вече играта. Не се разбраха там Петев и Дани Димов. Игра са още и Ципало с номер 9 и Марко Костич, който сега не успя да оцели добре топката. Възможно за Макаби напусна терена. Така, както каза, ти доста румънски резерви на пейката, но рядко се задържа някой от тях на терена. Отново тежестта явно ще изнесат. Ами те не блестат с нещо повече от нашите футболисти. Изключваме вратаря, Катерина. Вратаря е най-добрия на терена. Сигурно ще бъде най-добрия на турнира. Виждам, че и надъхва своите съборници. Чуваме, ето виждам сега и на първия ред Бойко Косев, спортният директор, който отново е недоволен там от съдийското отсъждане. Я до него видях и старши треньор на Черноморец Белчик, Георги Иванов Геша, който също така е дошъл да подкрепя шампиона на България. Продължително атака сега. 2 минути и 30 секунди до края на това първо полувреме. Варна Сити за сега губи с 0 на 2 от Макаби на Халат. Лошо начало за българския първенец. Както казахме вече, футзала много бързо се променят ситуациите, надявам се. И отново втора града. Прекрасно изпълнение тук на Петев. Никакъв шанс за вратаря, но явно и късмет ще ни трябва. Две гради получиха нашите момчета. И пропуснаха две дълги доспи, ако всичко беше влязло. Все пак трябва да отчетем, че и няколко сериозни голови ситуации за Макаби и те също оцелиха градата. Определено по-добре играят последните няколко минути. Защото са върненските. Добра намеса. Сега хубав удар на Шломи Малун. Намеса на стража на израелския тим. А трябва да направим един финален штурм. Все пак да не рискуваме максимално. Но... Ласло Зокс. Още един румънец сега се появи. Петев, Костич и Дани Димов. Ето това е Зокс с номер 17. Висок, здрав състезател, но съперника отново ето с номер втори, както каза ти, доста така рабато и нископосано, но 2-0 в тях на полза. Но правилно. И в случая явно по-добрата тактика е на Хен Левинкрон, наставника на Макаби. Тази последна минута явно ще порискуваме. Тук и Бойчо Марев вече е на терена. Обаче не можем да стигнем до ситуация. До чиста не можем да стигнем. Да. Че имахме няколко ситуации. Тук сега фейрплей. Ето това вече е много странна ситуация. Вратаря на Израел си призна, че е играл с топката. Последен, но съдята отсъди, че топката е аут. Не бих използвал друга дума, но доста странно съдийство ми се вижда поне на мен. Те по принцип в тия предварителни кръгове пращат по млади съдии, които имат по-малко опит. Дето се казва, тук ги учат. Тук се учат, ама да. Защо на наш гръб се държа сметка? Така се получава повечето ситуации. Последни секунди на тази първа част.
Сега сме в защита. Тактически. Само ще се опита да запазя владението на топката. Случва се. Сега да видим. Между четирима нямаше как да се получи тук. Отново Дани Димов. Имаме възможност за още една последна атака. Марко Костич. Но Димов не се получи и... Бойчо Марев. Грешка сега и опит да бъде прехвърлен Катинян. Никакъв шанс. Това беше всичко. Тоест има още 2 секунди, но доста опасно хвърли топката Катинян. Намеси се вратаря на последния съдийски сигнал. Няколко думи за това първо полувреме. Чуваме негови съдийски сигнал. Варна Ситин сега губи от първенеца на Израел Маками на Халац. 0-2 заслужено или не според вас? Шансът е на Макаби. Аз мисля, че матчът не е толкова напрегнат. Матчът е спокоен. Може би вървим по свирката на Макаби. Те играят така спокойно. Шансът е на тях. Наистина, ако бяхме вкарали две дуспи, едната града, дето, поне щях би да сме изравнили. Казахме, че футзала бързо се променят нещата. Нищо не се знае. Дано да променим второто по време нещата. Спомням си преди няколко месеца, като играх в националния отбор, естонците ни водиха 2 пъти и решихме да рискуваме. И то беше доста голям риск. Играхме с 5-ти човек. Може би и тук ще видим такава ситуация. Дай Боже, дано да имат сили за тази работа. Тогава момчета бяха много доволни. Това, което се тренираше предния ден, предните няколко дена, се изпълни прекрасно. Специално беше подготвено за този отбор. Защото аз първоначално бях притеснен от тия роботи истовски, както се движаха по терена, след като гледах първия матч. Нещата се получиха и станаха много-много красиви работи. Дай Боже и сега да, и сега да се получат. Да. Така, уважаеми зрители, на фона тези красиви кадри, най-интересните от първото по време, се разделяме с кратко прекъсване, след което отново ще се върнем в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта да проследим и второто по време на двобой от Шампионската лига по футзал между Варна Сити и Макаби на Халата.